На около 5 км от град Гоце Делчев се намира село Баничан. Оттам нагоре по пътя за село Брезница, на двата бряга на река Тувча, са застанали мъжа и жената. Легендата разказва, че преди много години, когато селото се намирало от другата страна на реката, рано на пролет жителите на селото отивали с воловете да орат нивите около Богородица. Един ден мъжа на една жена отишъл да оре. Оставало му още малко да привърши, за да обядва. Жена му останала вкъщи да сготви и да му занесе ядене. Когато пристигнала на отсрещния бряг на реката, тя била много голяма, придошла от топящите се снегове на Пирин, носела баница, като с нея водела и двете и деца. Тя започнала да вика за помощ на своя съпруг, но той така и не откликнал. Бързал да си свърши своята работа. Тогава тя го проклела, като се помолила на Господ да го вкамени. Като чул мъжа за клетвата на съпругата си, и той я проклел. В този момент Господ, разгневен от лекомислието на мъжа и жената, ги вкаменил и двамата, и така останала легендата за мъжа и жената. Тук на този хълм се намира и манастира Света Богородица, основан преди повече от век. На мястото, на което е построен манастира, е открита икона на Света Богородица от баба Цвета Серафимова. Малко понадолу, на около 100 метра, извира лековит извор. Стотици гости от цялата страна и местни хора се изкачват до върха, за да се преклонят пред делото на Божията майка.